Дивата муха. Здравейте, приятели! Аз съм Оги Начев, а вие сте с Дивата муха, предаването на BTV Action за алтернативни спортове. В момента сме в Слънчевия парк Заимов, където ще се срещнем с едни хора, които не просто карат кънки, а го правят по един уникално красив начин и оставят другите, които ги гледат с огромни усмивки по лицата. Дивата муха започва! Всяка вечер, когато излизам в парка Заимов, за да задоволя житейските си нужди за зеленина и хубаво изкарване с приятели, забелязвам една групичка кънтьори, които карат между едни малки конуси, като изписват едни много красиви движения с ролерите си и демонстрират невероятен баланс. В началото не им обърнах особено внимание, но след като се загледах малко по-внимателно, ми се стори адски красиво и впечатляващо. Затова една вечер просто отидох при тях, за да ми разкажат малко повече за това, което правеха. Най-голямото удоволствие от това нещо е когато седнеш отстрани уморен, разбираш ли? Да. Просто е така да си починеш. Защото си покарал и вече си психически си починал от всичко. Доволен си от това, да, което си направил. Това нещо, между другото, се постига с много инат, много тренировки, адски много висене около конусите. Аз просто имах времето и научих нещата. Пената, по всеобщото мнение, е един от най-добрите. Беше ми много любопитно какво означава да си добър в този спорт, който за мен на пръв поглед изглеждаше като някакво возене между конуси. Но само след няколко минути каране на пената всичко ми се изясни. Стоях с отворена уста на една пейка и го гледах как извършва невероятно сложните и красиви движения. Движенията, които този човек извършваше с кънките си, бяха вълшебни, координирани до последния милиметър и ужасно сложни. А освен това, всичко бе навързано в една серия, която свършваше едва след последния конус. Наистина не ми се вярваше. Буквално цял живот на кънки. Хокеист от 6 годишен, пената си беше намерил едно адски красиво хоби, за което и малко му завидяхме. После успяхме да седнем да си поговорим преди да изчезне за работа и да разберем, че той всъщност е един много добър и земен човек. В началото, като застанеш, кънки и конуси звучи много странно, а в същото време супер красиво. Честно казано, да, аз вероятно се забелязва, почти през цялото време съм с слушалките в ушите. Даже това и много често играе лоша шега, защото ти не чуваш какво става около тебе, ти се заплеснал в музиката и си танцуваш около конусите. Ти, грубо казано, танцуваш с въпросните конуси. Много голяма част от хората, като дойдат и като ги научиш, те просто остават тук. И ти продължаваш да ги учиш, продължаваш да ги учиш, продължаваш да ги учиш. А най-малкото то дори само да седиш на пейката, там където ти седял допреди малко, и да ме гледаш какво правят, ти ще добиеш представа какво точно трябва да правиш. Въпросът е да не добиваш, грубо казано, смелостта да повтаряш нещата, които аз правя, защото аз карам от 6 годишен. А утре ти ще ми се караш, че си счупил ръката. Случва ли се това нещо? Случва ми се. Имаме една приятелка, която се превърна в учебник по анатомия от такова нещо.
Искам да те питам, каза за протекторите, че са много важни. Има ли нещо специфично в тези кънки, които се ползват за фристайл? Да, шината е с определен размер, който ти дава удобството да се впишеш в размера на дистанцията между конусите. Самата обувка е подсилена, прилепва кръка идеално и грубо казано ми дава маневреност върху кънката, а не вътре в нея. Нали? Краката ми вътре не се движат, достатъчно притегнати са. Ако само за това наистина направим, то няма как. Не, в случая тези са фрирайд кънка. Тя ти позволява да караш свободно навсякъде. Именно за това беше и целта, заради която ги взех. Понеже сутрин, когато обуя кънката, аз не я свалям докато не си легна, а даже понякога ми се случи да си легна. Жестоко. В интерес на истината, единственото място, където не съм ходил с кънките си, това е банята. Спортът, за който говорим, се казва фристайл слалом скейтинг и представлява едно невероятно технично минаване с ролери между конуси, в повечето случаи на 80 см един от друг. Тук, разбира се, и кънките са специфични, като различното при тях е, че първото и последното колелце са с няколко милиметра по-малки, което се нарича рокер форма. Същото нещо съществува и при сноубордовете и уейкбордовете, където има същата извивка. Специфичното при тази форма е, че като я поставиш на земята, първото и последното колелце са във въздуха, а това ти позволява да ги използваш за баланс. Бутушът на ролерите също е различен с това, че захваща кръка много стабилно и няма никакво мърдане след като го обуеш. При кънките, специално фристайл слалома, започва от Франция. Там е най-голямото крю, след това е в Барселона, в Испания. И това е не за друго, защото там просто има добра инфраструктура, изградено е. Има много велоалеи, навсякъде мога да караш. Всеки може да се качи на кънки, може да кара. А това означава ли, че трябва да караш конкретно точно по тия велоалеи, не мога да караш по улицата, примерно? Не, ти мога да караш по улицата, те там са много толерантни хората. Но става въпрос, че има велоалеи, които стават прекрасно за придвижване с лонгборд, с тротинетки, с ролкови кънки, с абсолютно всичко, което има колелца. Може да се придвижиш без абсолютно никакъв проблем. Все пак Париж е една от мегаполисите, в смисъл мегастолиците. Там вътрешният център на Париж, само вътрешното ядро е над 20 милиона през деня. Това е, все едно е Манхатън. С другите фристайл канкьори се срещахме след 6 часа, когато беше малко по-хладно и приятно за каране. Всички дойдоха усмихнати до ушите, което беше напълно нормално, защото бяха свършили работа преди малко и сега щяха да правят това, което най-много обичат. Наистина, каквото и да работиш, където и да се намираш през деня, трябва да живееш за момента, когато ще можеш да правиш това, което най-много обичаш. А тези хора го правеха по най-добрият начин. В парка Заимов, на една от централните алеи си бяха маркирали с боя точно през 80 см точките, където си слагат конусите. И след като ги сложиха, започнаха да загряват. Бях адски учуден от невероятния баланс на канкьорите. Един караше на предните колелца, друг на задните, трети караше само на една кънка с изпънен крак във въздуха. Беше много красиво за гледане и бързо се събра публика, която да гледа. Дивата муха.
Дивата муха. Всяка седмица, един ден от седмицата, мисля, че беше четвъртък или петък, в Париж се организира нощно каране, нощно шествие и всички излизат с ролкови кънки. Абсолютно всички са на ролкови кънки. Шофьорите са супер толерантни, защото знаят това нещо. Това е за 10-та година всъщност се провежда това нещо. Интересното в случая е, че полицаите, които съпътстват това ролер шествие, и те са на ролкови кънки. Освен организаторите, които са специални тениски, ролер, пари и така нататък, има линейки, подсигурят медицинско обслужване, ако не дай се Боже имаш някаква травма. Задължително е ползването на протектори. Не е задължително, но е желателно, за да превентираш евентуални контузии. Паданията са неизменни. Какво ти кажа? В смисъл, доста е колоритно. В смисъл, Париж е един от горещите спотове за каране на всякакви неща, които се движат с колелца. Преди 2-3 години дойдохме в парка да караме и да се учиме да караме. И то си стана само. Да, някакси се зарибихме и от тогава живеем в парка. Разбрах, че нямате легла. Сте си купили кънки с парите за легла. Може би това е причината, че живеете в парка. Да, имаме 2 коли, които почти не се движат, обаче пък си имаме кънки. То как стана? В смисъл, ние имахме едни ролери, които карахме много отдавна. И като всички почващи да карат ролери, не знаехме как да спираме. И в един момент, като не знаеш как спираш, падаш много лошо. И след това падане, и двамата имахме по едно силно падане. И спряхме да караме години наред.
И един ден, минавайки аз от тук, аз работех наблизко, видях хора карат ролери и много хубав асфалт. И казах на Вели, дай да вземем, отидем да пробваме, в смисъл с тези ролери, които имаме. И стана страшно, в смисъл, не излезнахме от тук. Докато наблюдавах канкьорите, изведнъж ме засърбяха краката и прецених, че съм достатъчно добър и съм готов да пробвам. Отвлякох кънките на един добър човек и ги обух. Сега какво исках да караме? И в момента се чувствам много странно. Много е забавно. Добре, видяхме, че се справиш с свободното парзаляне. Да, което е много трудно. А това, което правим ние е слалом, ето на тези чашки. Класическия слалом са на 50, 80 и 1,20 м, значи 3 линии. И да караш по продължението на тази редица с конуси, но да правиш фигури. Да, в смисъл цялата ситуация ми изглежда ужасно сложно по Така, принцип. то е супер лесно. Значи най-лесното, първото движение, това е фиш. Краката са ти успоредни Така. и минаваш като на ските. Аз не съм сигурен, че мога краката успоредно да си ги направя на кънките. Това са най-елементарните. супер Смисъл, сложно, това е смисъл. basic левела. Значи какво беше? Заставам да си... Ако мога да застана на кънките, да? Аз като гледам не мога. А така, можеш и без засилка, само е това движение да го правиш. А така, супер, супер. Добре, ето, вече съм почти минал 6 конуса, много е сложно. Другото, което е комбинация между различните снейкове. Да. Това е змия напред, shift, змия назад. Минаваш първите няколко конуса, Да. след това се завърташ. Минаваш другите няколко конуса, след това пак се завърташ. За да можеш да правиш фигурите на конуси, трябва първо много добре да караш кънки, смисъл все пак да се крепиш. Ти се крепиш, значи ти си готов за фристайл. Жестоко. Застава един фристайлист на кънки. Леле, батко. Май се обърках леко с това. Ай, момчета, аз не мога да се държа на краката си с тия кънки и ми искам да карам фристайл. Ужас. След като ми показаха най-лесното възможно нещо, от което щях да си щупа и двата глезена, разбрах, че това, което правят тези хора е нереално. Отидох в тревата на пейката, много културно си събух кънките и благодарих възпитано. Не беше за мен тази работа. Добре, а сега като ходите някъде, примерно на море или на екскурзия някъде, взимате ли си кънките задължително? Ние Това ходим значи- Да, общо взето дестинациите са такива, където има асфалт, нали, който да става за каране. Тоест вече това е приоритет. Това е приоритет, това е най-важното нещо, като ходим някъде, там да може да караме. Ние ходиме да караме. В смисъл, където и да ходим, отиваме да караме. В България ходиме в Това е. Бургас и там седиме. В смисъл, не ходиме на плаж, ходиме в морската. Да. Най-хубавото място за каране на ролери в България може. Аз много се радвам, че си намерили наистина нещо толкова готино, защото нали, ако нямаш хоби и не се забавляваш, то не става. Не става, не става. А вие сте си го открили, кое си е вашето и действате по него. Общо взето, да. Да, и не се отказва. И не смятате да се доказвате. Ставаш, отиваш на работа, после в парка, отиваш, спиш, после пак Да, общо взето. ставаш, отиваш на работа, идваш в парка. При нас въпросът е не какво ще ядем, а завъртяхме ли колелата. Всъщност това, което отличаваше тези канкьори на различна възраст, бяха ведрите им усмивки. Може би защото просто правеха това, което харесват. И бяха готови на всичко на света, за да продължават да го правят. Нещо достойно за огромното уважение, което вече изпитвах към тях. За мен това беше един много интересен и стойностен ден.